Инициативата е под името «Не на насилието» и е част от 16-дневна кампания, която цели да повиши информираността на хората за насилието, трафика на хора и правата на човека. В турнира по лека атлетика участваха деца между 7 и 15 годишна възраст, а една от идеите на кампанията е именно да покаже, че спортът може да е превенция срещу агресията и насилието в училище. По-уникална възможност от това децата да са извън класните стаи, да се състезават, да имат спортсменски дух, а не да мислят за други негативни прояви в нашето общество, няма. И се радваме тук да бягат по пистите, а не да ги виждаме по други новини или свързани с други събития. Чрез такъв турнир децата се научават на дисциплина, толерантност и мотивация да тренират волята и качествата си, което според организаторите би им помогнало да се превърнат в добри хора и да помагат на своите съученици, защото агресията в училище е един от основните проблеми на днешното ни общество. Точно тази възраст между 7 и 15 години, които тепърва навлизат в активната бурна възраст на пубертета, и е много важно да насочим тяхното внимание, качества, способности към една положителна насока, да развиват себе си, да учат да спортуват, за да бъдат здрави хора, както физически, така и психически. Били ли са свидетели и ако да, как реагират на агресията в училище, споделиха младите атлети. Според мен доста деца страдат от това и не мисля, че е правилно в никакъв случай. Еми, мисля, че самото възпитание на децата води до това и имат нужда от повече внимание и нещо такова. Трябва да правим неща, които на нашите са неприятни, на други, а не обратното. Каквато и дума да са ми казвали по-обидна, аз просто стискам зъби и си мълча, защото според мен няма смисъл да отговарям. Това е първият подобен турнир по лека атлетика, който събра деца от 6 области в България – Велико Търново, Разград, Шумен, Плевен, Габрово и Русе. За децата, които се включиха в състезанието, бяха подсигурени предметни награди, но най-голямата награда те получиха от организаторите, които показаха вяра и подкрепа в тяхното бъдещо развитие.